3 мита за соларните панели, които ще чуеш дори от хора от бранша и заради които вероятно още плащаш високи сметки за ток. Запази това видео и ни последвай, за да не те подведат. Мит номер 1. През зимата панелите не работят. Работят! Произвеждат по-малко, но студът всъщност им помага. Панелите са по-ефективни при ниска температура, а снегът бързо се свлича от наклоненият покрив. Мит номер 2. Изплащат се след 15 или 20 години. При днешните цени на тока, правилно размерена домашна система обикновено се изплаща между 6 и 10 години, а работи над 25. Мит номер 3. Трябва ти задължително южен покрив. Ориентацията изток-запад също работи отлично и дори разпределя производството по-равномерно. Сутрин и след обед, точно когато си вкъщи. Искаш ли да разбереш какво е възможно точно за твоят покрив? Свържи се с Интерпауър, линкът е в описанието.